Това, което днес познаваме като Европейски съюз, започва историята си като търговско споразумение между 6 държави. Постепенно те изграждат общ пазар, присъединяват се и още държави. Всяка обаче ползва свои пари с различен обменен курс, който затруднява инвестициите, търговията и финансовите потоци. Така се появява идеята за общи европейски пари. През 1979 година е създадено EQ – кошница от различните валути, използвани за счетоводни цели. А 20 години по-късно от нея се ражда еврото. В началото е виртуално, но от 2002 година става реална валута с банкноти и монети, които заменят изцяло националните. И те изграждат еврозоната. Днес еврото е официална валута на 20 страни с 347 милиона души население. То е втората по важност валута след долара. Множество валути по света са вързани за еврото, включително и българския лев. През своята над 20 годишна история еврозоната преминава и през трусове, някои членки изпадат в дългови кризи, има и предупреждение, че може да се разпадне. Но еврозоната не просто устоява. Тя се развива, затяга правилата, създава защитни механизми и продължава да расте, като очаква своята 21-а членка – България.